новото шоу на Пинко. Мисли в розово. Отмъщението на Пинко Зума. Търсим няколко добри мучачос. Търсим мучачос. Так му работа за Дон Розаро Пантеро. О, не, върви и вярвай на реклами. Изтъркай палубата, вдигни знамето на нейно величество и затопли грога ми. Капитан Са Фернандо, сър. Мисля, че съм сбъркал кораба. Да не би да ти е хрумнало да дезертираш. Амиго? Не бих си го и помислил, капитане. Екселенте! Пълен напред! Обещаваха ми приключения в седемте морета, нови романтични запознанства. Запознах се с Хайка мърлювци, които не са си мили зъбите от месеци. Видях земя! Деликатен начин да го съобщи. Заплювам си за мене новия свят. Ще нарека тази земя Клуб Мазатлан. Ура, капитане! Търся доброволец, който да отиде на брега и да се впусне в дебрите на непознатата земя. Нямам лосьон за слънце. Май скорбутът ме напада. Забравил съм си очилата. Вие сте страхливци. Аз, Дон Розаро Пантеро, ще отида. Ще подариш на местните ефтини лъскави дрънкулки и имитация на тапицерска екокожа. И те ще те посрещнат с любов. Аз съм човекът. По-точно, аз съм глупакът. Или по-точно идиотът. Да не търсиш древния град на ацтеките. Да, него. Ще ме заведеш ли? Амиго, ако това е табицерска екокожа, с теб съм. Така. Седни и почини. Ацтеките са създали астрологични карти и архитектурни постройки, които са загадка за съвременната научна мисъл. Това са мравки и стръвници. Скачай в реката. Води ме в града. Веднага! Добре, де. Там ще те посрещнат с отворени обятия. Град Маргарита. Боже! Какво ти казах? Ти си почетен гост. Ще ти направят барбекю. И този се изразява деликатно. Трябваше да взема малко гъби. По-добре ме измъкни от тук или ще им кажа, че шапки с пера от папагал са писъкът на модата в Париж. Няма да посмееш. Ало, вожде! Спрете церемонията. Да го подложим на тест за мъжество уно на уно. Уно на уно! Уно на уно! Какъв е този тест? Състезание по ловкост и кораж между двама души на бойното поле. Никой не е победил шампиона им. Помощ? Уно на уно? Сигурно е някакво примитивно състезание. О, топка! Какво ли ще играем?
Дами и господа, посрещнете нашия шампион, славния, единствен и непобедим император Монтизума! А сега, дами и господа, посрещнете недостойния Морозов опонент с клющави крака. Представи си, забравих си на коленките. Ще прескоча до Испания. Да играем на дама. Остават 2 секунди. Резултатът е 16 на 16. И не забравяйте да гледате след мача жертвоприношението за бог Вулкан. Ще е жестоко! Да, наистина жестоко. Не ме отписвай още бицепс. Чувал ли си за Спиди Гонзалес? Кош! Дами и господа, пантерата Пинко победи! Според регламента, той автоматично става вашия император! Слава Пинкозума! Да живее Пинкозума! Пинкозума! Ще си върна трона, каквото и да става. Дойдох да поднеса почитанията си на нови император Пинкозума. Уно моменто. Момента е зет с масаж. Благодаря за подаръка. Ай, карамба! Що за наглост? Ей, мучачо! Ако ми помогнеш да изритам онзи от престола, ще те даря с невиждани богатства. Както и с рецептата за истинската салата Цезар. Император Пинкозума. Звучи божествено. Не свиквай с това. Фуего! Атакувайте! Напред! Напред! Отеглете се назад! Назад! Лекар! Моля, доведете лекар! Без паника! Новият ви император има план! Донеси ми тенекия на кутия, кълбока набдъвка и чаша вода. Пронто! Впечатляващо, но за какво е чашата вода? Жаден съм. А сега ни трябват муниции. Готов ли си да се предадеш, Келеш? Изсмивам ти се! Фуего! Стига с тези викове! Заболяваме главата! Пинко в Австралия.
Заслон в пустоща при Пинко. Дай ми както с ръжен хляб. Шегуваш ли се, друже? Лигловския сандвич? Истинските австралийци ядат камъни. Веднъж преживях на камъни цели 10 дни. След това преместих палатката си на тревата, където бях нападнат от върволица, без крак и невестулки, хванати за опашките. Но бях спасен от карираното кенгуру пигмей. Ти си разводач из пустоща, така ли? Познавам местността като петте си пръста. Аз съм Джакару, Джони, а това е Динго. Искаме да те наемем да ни заведеш да наблюдаваме птици. Градски бройлери от този тип са най-голямата опасност, но съгласен. Комплект за първа помощ. Джакару, екипировката ти не е много подходяща. Той има скапан вкус. Очакваме ли много происшествия? Ти май не си ходил в пустоща. Чакайте! Вземете ме! Пристигнахме. Следвайте ме. Ох, този джип не е транспорт, а изтезание. Тук рядката птица Каку обича да обядва. Сигурен съм, че всеки момент ще долети. Каку, каку, другарче. Супер! Чушката ми изгоря! Дръж се като природолюбител. Аз ще дебна за карираното кенгуру пигмей. Заловим ли малката гадинка, ще натрупаме мангизи. Аха! Снимайте, момчета. Приказно създание. Да, бе, да. Сладкото Каку. Използват го за лого. Хей, Динго, внимавай с червените мравки с тръвници. Да, бе, да. Направо звяр. Това не е червена мравка. Ето това е червена мравка. Важно е храната да е ароматна. Сега внимателно, блатото е пълно с крокодили. Вижте, това е папагал от рядък вид. Рядък вид, рядък вид! Забогатяхме. Няма смисъл да се криеш. Нищо не може да убегне на Джакару, Джони. Гледайте, това е австралийски кълвач. Бинго, Динго! О, Боже, ще падна. Карирано кенгуру пигмей. Наистина. Хвани го, Не те разбрах. за да го снимаме и да го сложим на природозащитния плакат. Прав си.
Браво, умен ход. Прибери умруците, Скукливко, аз съм приятел. Усмихнете се към фотоапарата. Ей! Свиквай с клетката, вредител гаден. Ще обиколиш моловете по света. Автентично австралийско кенгуру-пигмей. Благодарение на приятеля ти, великия разводач из пустоща. Не се тревожи, Скукливко. Ще те избавя. Глиганът никога не е бил по-добре дошъл. А сега да заловим тези подли хитреци. Но попаднахме на тясно. Како, другарче? Таку, другарче! Хайде, ди, Матилда! Бинго, мой човек, на път сме да забогатеем. Докато стигнем, може ли да намалиш? Влизат ми мушици в очите. Спри, или ще стрелям! Грабвай клетката и да изчезваме. Шпоко, ще се оправя с крокодила. Глупаци! Кроки не обича баскетбол. Не може да дриблира. В блатото не става. Това ще свърши работа. Не се бой, Скукливко, идвам. О, ужас, измокрих си краченцата. Спрете, похитители на кенгура. Съжалявам, мой човек, имаме рандево с богатството и славата. Разводачът все някого спасява. Слава на нашия разводач! Спасени сме! Хайде! Редките видове са прекрасни приятели. Каса за билети. А сега вижте супер гледка. Зловреден вид от австралийската пустиня. Автентични австралийски градски бройлери. Ролите